Какво има? Скъпа? Имам лошо предчувствие. За какво? Че сме забравили нещо. Това е заради суматохата преди тръгване. Огрижихме се за всичко. Повярвай ми. Изключих ли кафеварка? Не. Аз я изключих. Къщата заключена ли? Да. Затвори ли гаража? Не. Забравих да затворя гаража. Това е. Не. Не е това. Какво друго може да сме забравили?